казвам се Далия Фарес Хамад. На 17 години съм и съм от Ирак. Имах вродена малформация от раждането. Дойдох в Турция и се свързах с болница Medical Park. Беше извършена операция на гръбначния мозък. Имах срастване с нервите и слава Богу, благодарение на Дероб Тоган. Операцията премина успешно, слава Богу. Сега чакаме втората операция. Корекция на гръбначния стълб, слава Богу. Благодарим на лекаря и благодарим за усилията на Дер Доган. Слава Богу. Пациентът на 16 години дойде с оплакване от изкривяване на гръбначния стълб и изтръпване в краката. Изследванията показаха, че гръбначният мозък е фиксиран и че има натрупване на течност вътре в гръбначния мозък, сирингомиелия, както и наличие на филаментозна лента, филум терминале, която причинява напрежение на гръбначния мозък. Планирахме лечение на 2 етапа. Лечение на напрегнатия гръбначен мозък чрез премахване на лентите, а след това, на Мачвани, планираме операция за сколиоза, за да коригираме изкривяването на гръбначния стълб, например